печелиш Acer Predator от моя giveaway за 100 абоната. Да. Дето викаш, ще ми дадеш такъв телефон, да вярвам. Не смени. Не пристигна. Стига, аз съм го пратил на грешен адрес. Чакай, как ти беше адреса? Мой, как ти беше адреса? Не бе, този път уникален късмет имаш, дечко, а сега печелиш Acer Predator. Знаеш ли кой е това? Да, знам. Едно нещо по-хубаво от тебе. Дето един ти окора и 7. Добре, искаш ли сега Acer Predator или не искаш? Да, искам. Аз така. Какво трябва да направиш, за да ти пратя Acer Predator? Обаче трябва да ми напишеш адреса. И ще дойда с буса и ще го донеса. Не бе, този път ти обещавам. Мой не са базика. Това дни идвам и ти го нося. Ще ти свирна долу и ти ще слезеш да го вземеш. Обаче е много тежък, ако искаш ще го донеса. Може и баща ти да слезе с тебе. Да не ти умекнат ръцете, че после какво ще правим. Значи, ако искаш утре точно в 4 часа, кажи на баща си, ела тати да слезем долу. Да си взема компютъра. Да си взема компютърчето, че е много тежко. Тежилко... Аз ще го докарам, а чайче тук малко пихам. Мой баща ти колкото на мой да носи? Колко? 4-5? Съм го виждал да носи, ще вдигне по... Окей, сега. Нали знаеш какво трябва да направиш, за да го спечелиш? Като ми даде телефон. Спомняш ли се? Да. Трябва да Айде, си давай. пуснеш камерата, така. Айде. На. Там приличаната плунгината и малко бях в банята. Ти да не си сменил мястото да цъкаш, а? Не, просто аз имам две стаи. Тя ми не подбягва. Значи сега, условието ми за да спечелиш Acer Predator, там де го знам. Значи, какво трябва да направиш, Ванка? Кажи му какво трябва да направи. Значи, трябва първо да таковаш, да си пуснеш камерата и, нали, да таковаш. Да ни покажеш колко си щастлив. Да. Не вярваш ли? Не вярваш ли? Ако Искаш не- да ти пратя снимка на компютъра? Че? Сигурно ще го изтеглиш от някой сайт. Не. Сутринта го снимах да го пазя на производителя. Ще само го Чакай. намерим. Само да че го пратя от телефона. Секунда само да ляза в сайта. Купуваме го специално нов. Два трибона е. Ама теглиш всичко. Кото си искаш. Аре, геймър. Чакай. Ей, намерих снимката. Така. Пращам ти я по скайпа. Секунда. Ето. Против дискусията, момчето да види компа. Ето. Пратих ти снимка. Сутринта го снимах. Ето го, цял целиничък. Да, ти си го снимал. Да. Снимах го? Не го е снимал, той го купува от сайт Чесунов. Искаш ли друга снимка? Ама аз съм от лаптоп, за кой е то предатор? Абе, ти нали ще имаш по-хубав компютър, ще може да цъкаш на игрички. Чакай, предлагам ти лаптоп. Което си избереш, компютър или лаптоп? Лаптоп ли искаш? Да. Добре. Пращам ти снимка на лаптопа. На предатор, Чакай, геймър не съм, а че ще му пратя. Ето, пратих ти снимка на лаптопа. Сутринта го снимах. Тошиба. Не, Acer. Като... Това е Acer Predator, бе. Айде, давай, изпълвай, че вече нямам време. Той, ако искаш Predator, изпълни условията, които ти поставях. Път съм го пратил на грешен адрес този телефон, някой идиот го е взел, съжалявам. Объркали сме ти адреса с едно число. Да, утре сутринта слизаш с баща си в 4 часа 00, защото ще тръгне, ако не те намеря долу, пред блока.
400 сутринта и този път не дей да ми пишеш къде е телефона. Аз тогава сигурно и в 15 аз започвам това с автобус, баща ми дойде, той чак ще стане 15. Ами добре, кажи му той да слезе долу в 4 часа да вземе компютъра, Да. също. Айде, давай, изпълнявай. Не, пак ще ме извърши. Няма да те излъжи ми, ама нали ти казваме, че обърках ми адреса. Казах ти, че Да, обърках. бе, Забравих да запиша адреса. Записал го на една бележка, някой взе, че фърлял бележката. Да, майка. Към този адрес ли беше и съм го объркал. С една две. Иначе наистина го пратих на някакъв адрес там. Ай, мой, пусти с камерата да видим, бе. За кога пак ще ме извърши. Няма да те излъжи, няма да те излъжи, виж са къси пичове, как ще лъжим, бе. Да, как съм ти гледал клиповете. Какви клипове, мой? И гледал съм. Ама аз не снимам. Аз доколкото видях, май си имал някой два клипа. Не, бе, аз Абоната. аз отдавна вече не снимам. Айде, изпълнявай. Значи, искам... Сега, това е нещо, което искаме аз, да излезеш и да отвориш прозореца и то за тебе да извикаш Acer Predator. Acer Predator. Няма да мога. Давай, мой. Няма. Бе, що спраш? Дете, бе. Банка май ще трябва да теглим нов за този лаптоп. Мой, ако искаш лаптопа, трябва да изпълниш условието. В смисъл, защото сме казали в път, че ще има условия и това е. В смисъл, и на другите трябва да се зарадваш и ти го пращам. Да. Трябва да ми напишеш адреса. То път няма да я зажа, спокойно, то път ще го имаш на време. Тя се прави луд пред сестра си ли бе? Пред кой се правиш от? Аз ако бях, щях да изляза на терасата и да викам като ти Acer Predator. Кой те интересува? Айде, излезай. И ние нали знаеш, че в момента може да си го вземем за нас и изобщо да не ти го дадем. Добре, не дей излиза на прозореца, не дей. Ама се, изкрещи Не го се. отваря. Пусти камера и се извикай в стаята. Мамо, имам Acer Predator! Да, бе, пусти си камерата и накарай майкица да дойде и кажи, че имаш Acer Predator. Да. Това е. После спираш камерата, казваш... И после спираш камерата, пишеш ми адреса и ти го Ще пазя. се вържа много да. Мой, ти ще имаш компютърче. После само трябва да ни кажеш адреса и ние ще пратим той. Окей. Значи лаптоп е за друг. Добре. Щом не искаш... Отказан ли са да го пращам на друг? Пич? Ще го даме ли на Дай друг или ми, ще защото изпълниш това? Има и други, мога да тегля нов, казай. Казай, готов ли си или не? Защото не само ти мой. Не ли каза? Мой. Да или не? Вика? Добре, кажи да или не. Не, затварям и теглям друг. Да. Правиш какво трябва и те пращам и компютъра. Ама да, ще се вържа от Мой. Нали ти казваме, че сме бъркали адреса, бе? То път няма да изложим, бе. Направи го, бе. Ще имаш Acer Predator, мой. Ти... Acer Predator, знаеш кой ще мине с него? Никой. Ще може да цъкаш код си искаш. Не бе искал. Точно да. Ако не го купите някой ден, той ще бъде някой друг век. Мой ние ти казваме, че ще взем компютър, той пак не вярва. Хубаво, аре, чао и щом не искаш Acer, хубаво. Ами аз искам, но вие ще ма кажете на това.
Еми, като трябва да го направиш, трябва да го направиш, да. Някой свири на китара, нали? Аре, маймуната Ай по-бързо. Ай, че нямаме цял вечер, утре на училище, сигурно си на детска градина, нищо не правиш. Да. Ми не знам. Ако ще го правиш, аре давай, защото ни трябва да си лягам вече. Аре, моя, че няма време. Али да казвай да дойде друг веднага да направи. Какво трябва и да му пращам в компютъра и да си лягам. Чудна. Бати лапито, брат. Бахте от тището. Ми добре, хора. Ами окей, аз искам това да я заклипа. Да, бе, аз 2 части направих, че ми И свърши... направо Банка. тая качиш епизод 2 с 100 същия е баб. Да. Окей. То малкият отчист не се върза този път и да. Ай, чао хора.